Start twerking like Miley. Twerking like Miley. Start twerking like Miley. Go. Twerking like Miley. И какво става, хора? Сега снимаме клип на LOL, следващия епизод 4 май, да, 4. Да. Тази игричка много ми допадна и ще играем. Те сигурно още ще играем. Мисля да си купя тази, защото много ми харесва. Обаче и този ми харесва. И сега 6 левел като дигнеш, мога с този да играя безплатно. Аз още играя, нали, с ботове, защото съм много слаб. Значи, искам да играя на интро. Направо съм много слаб. Не знам, просто слаб съм. Не мога. И просто пуснах с плеери. Даже ако скажа, че ще снимам друга път, ще пусна пак с плеер. Но кръчат ме направо. Не мога. Загубвам винаги. И да. Събираме клан, между другото, който иска. Е, това ни е той на клана пикчера на профила в лига. Да, аре, скоро няма ли започваме? Баси, точно ми мини половина клип в чакане. Ми преди половин час... Не, аз пък половин час. Един час има, сигурно. Преди един час станах. Да. Много се доигра лига, викам, че няма никой от нас, ще снимам. Да. Чакаме да започнем. Финаки, Олаф, Бролаф, Колаф, омага. Тос беше с Луконг, обаче се промени на Райс. Райс е по-слаб от Луконг, между другото. Аз счето ми е добър герой като за начало. Аз даже може и да си я купя за винаги да имам. Знам, ще видя. Yes, почваме. Ще намаля звука, защото адски много се чува. Ей така някак си. Ей така. Окей. Тръгваме. Ей, купихме си неща, айтаме. И да. Почваме. Ще ми се спи. Тия миньончета няма ли се спамват вече? Много кеф на металото. Казах го в предишния клип, ама. Тия кога почнаха да се бият, бе? Ги в мамицата. Тук спираме, за да чакаме ботчетата. То бяга от мен. Какво иска? Ще трябва да стане тук. Омага. Защо трябва да стана тук? I think not. Yeah. Аз ще ги стрелям така от... Унищожи ги с моите стрели, ама...
То ход много ма кеф, между другото. С стреличките. Ооо! Маме сечи. Не искам дори да ме докосваш. Копеле. Копеле. Абе, копеле. Ти добре ли си, бе, копеле? Копеле, копеле. Ще ти кажа аз, копеле. Давай, руши, руши, руши. Руши на... Бе. Да. Между другото, убиха ма. Фак, защо купих, бе? Много малко парички имам. Събирах за един много як меч. Въеба си. Мога да не натискам постоянно това, ама кеф ма, не знам. Долу не се чува в клипа много как цъкам, защото са нервя, като се чува. Пък много кефи. Ой така! Дж, дж, дж. Джунг, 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 джунг. Еш. Галю бот. Финаки. Ти сега ли ще играеш, бе, мангал? Бах ти бота. Сега ще почва да играе. Сега ни помага, сега ще почва. Бах ти ботчето. Да, между другото мога да направя и така. Ама е тъпо. Не знам, на мен лично изобщо не ме харесва се. Ой, какво става, бе? Какво става, бе? Ще трябва тук да стоя. Омага. What? Това е супер загубено. Фак. Алистър. Алистър бот. Алистър бот. Лами. Браво е. Yes. Аре. Мама ти. Ела да видиш какво ще направя. Ела да видиш какво ще направя, пак бягам. Мага. Рекал. Motherfuck. И енергия даже нямам. Хора, това клипчетата ще ги направя на 2 части, защото не искам да стават много дълги, така че
Добре, какво става? Добре. И да, тук ще е края на първата част. Ей тук и те ще спра. И да, хора, това беше от първата част на Лига. Не, базикам се. Не, базикам се, ще играем без такива части масти. Както принцип 24 минутки, 25 минутки, те ги правя. Между че почвам Minecraft Survival, че не знам, ще избера с някой да играя. Някой приятел. Да, от тук така, защо трябва да ходя по този път, не знам. Фък! Ела тук. Кукло, ела. Така. Какво става, бе? Река. Те всичките ма стрелят, мамицата им мръсна. Направо пахти. Трябва да си купувам неща от шопа, бе, омага. Какво беше това да го взех? Не знам. Не ми дреме. 10 атак. Мами да, повече атак или не знам, не съм запознат много. Тъй че не ме хейтвайте. Please. Нас с бот. Убил Насос ли е? Бати, то с много труден е. Как го уби? Алистър, кучесин. Алистър е кучесин. Кучесина го убих. Мамците. Трябваше Р, мамците ти, как можах да го направя това? Ес. Аре, бе, какво става, бе? Какво става тук, бе? Много демидж ми взимат. Кучки. Айде да ни посувам, ама. Двата ги взех. Давайте. Нападаме. Шит! Много се нервя. Направо не знам, избухвам. Така, то рейнджър чейк е мой. Мале, сам да събера точките. Байтам сама. Фи да взема още, бе, брат. Не знам. Това ще го взема. Друго. Да знам, необходимо ли ми е нещо друго. Тръгвам. Те. Аз трябва май да я купувам за лък, бе. За да става по-силна. Не знам. Както ви казах, не съм запознат. Ще разуча всичко. Един месец ще знам всичко за лигата. Ако е цъкам, нали, ако още се занимавам. Не ми цепи нищо. Тя как ще ми цепи, аз пък говоря. Тя GTR 5 не ми лаги и върви с най-високо качество. Пък искам лига да ми цепи. Много съм зле. GTR 5 искам да кая на този комп, обаче аз я изтрих. Тя беше на брачет ми. И че изтрих, той си искаше... Така. Кучки.
Умирам! Фак! Фак! Добре, тази ще бъде на кола, как мога да стигна, брат? Стига, Почвам да умирам много по-бързо, отколкото... И съм още на 7 левел, мамица ти. Ти не, че другите са по-напред, ама... Колко още брат? Какво да купувам? Баси. Те я знам. Дай нещо... All items. Дай да видим нещо да купим. Фри, това пак фри. Как те ела? Как те ела? Омага. Осте. Не го искам. Не го искам. В то минава битката, докато аз се разправям тук с тези шибани. Тъпи работи. Баси. Чай лък видях. Това си го купувам. I think not. И то лък, между другото, е много як. Не знам, много кефи. Това трябва също да се го взема, ама не сега. Давайте миньончета. Трябва да им унищожим сградата. Не трябва да им даваме да минават по-напреди. Алистър бот, кучко. Ой. Да, че гледай колко демидж ми взеха. Не, това няма го използвам. Фък! Настигат на фак! Не, сградата! Мамицата ти, ако загубя направо, ще садна яката. Хора, това ще бахти шибаня, сад, факинг, шит, всичко направо, не знам. Бахти садващото ще. Какво е да? Аз пък имам огнени стрели, Баси майката. Така. И кюла ми, защото направо вече се нервя. Праушки зяма. Аре бе. Върпо бързо. Ето огнени са. Не са огнени, по-бързи са. Бахти! Му бърза! Се рекавниш, мамицата ти тъпа. Постава, нещо не можеш да се справиш. Бот шибан. Бас майката. Това ще апгрейд на бас, то код друго. Постава, Фък. Не. Ай, Вася. Фак, те пък много на такова стигнаха. Бързо ще ва убия, мамицата ви. Не, много демидж ми взе мамицата ти,
Fuck. Use Hell Point. Къде е този Hell Point? Да си майката. Уж Hell Point. Къде е този Hell Point? Аз не знам. Фак! Мале, ето с Алистър направо ще разгроми сега. Фак! Охо, умираме. Къде влизам и аз там, мамицата ти? О, все тая 11 секунди, what? Галюбот. What the fuck, 11 секунди изчакам. О, бах ти, на един удар го я разби. Колко да купуваме? Какво трябва да купуваме още? Баси майката. Какво трябва да купуваме? Нямам ли го това, баси? А, той то се е рекалнал. Да, брате, те ще се рекалваш. Не пускам се, няма. Аре бе! Трябва да ги разгромим, да ги направим на леща. А така. Да, съм там да видя. Сори. Извинявам се много. Просто. Даже ми стана гадно. Мамицата ви. Право ги унищожавам. Кетко ги правя, бе. Това ще е направо кърти, брат, нормална. Бах, тякото чудовище. Направо разкърфа. Глей. И ко правя, че не мога да коснат тия, бе. Бах ти. Добре си, бе. Ой! Как ме наблязваш, тебе? Как ме наблязваш, бе? Shit! Трябва да излизам бързо, мамица ти. Аре бе. Какво ще направиш? Баси, ще се занимавам с тебе сега. Майка ти. Мамицата ти, галюбот. Какво става, бе? Какво искаш да ми кажеш нещо, бе? Какво е? Какво става тука? Искаш да ми кажеш нещо ли? Мамицата ти! Не трябваше да си използвам силата. Аре, убийте го, мамицата ви. Проста. Никадърна. Аре, повече сти, Давай, че. Трябва да ги разгромим, бе. Така. Ще се напълня направо от неща. Не ми дреме. Ще натисна сега дъй. Ще фърча. Така. Тева искам. Triple kill.
Право. I think not. Ох, ние навлязахме ли? Брат, како е? Да. Ние навлязахме. Бас майката. Даже унищожихме... Направо ме разяжда. Мамица ти. Аре, какво става? Какво става тука? Давай. Без да чипука. Давай. Апау! Изядахме и като пиленца на грил. Да, хора, това беше общо взето от клипа на Лига епизод 4. Много се забавлявали с клипа. Коментирайте, лайквайте, сабскрайбвайте се. И да, ще имам още много клипчета. Такива, да, скоро снимам на кетч. Не кариера, защото кариерата ми е бъгната, защото ми е изтеглена. И всяки такива глупости. Ще играем и мачове и такива работи. Се опитам да стримвам скоро, ама не знам. Ще видим по-нататък. Сега да не мисля за напред. И да, хора, това беше всичко от клипа. Много ви е харесал. Чао!